си в днешния празник, за това, че се насладихме на уникалните купирски костюми и веселия празник, който сътвориха за нас другмичани. Благодаря ви от сърце на всички. Бъдете живи и здрави и упорити. И продължавайте да предавате тази изконна традиция на децата си, на внуците си и на правнуците си. Нека ръководителите на всички групи да заповядат, ще получат по една купа с емблемата на Крупник. Да се знае, че Крупник е от поле известен със суровата. Суровата ще бъде и ще пребъде в Крупник. Заповядайте! От клуба ви по-хубави. Приповядай ми ги, вижте и обиляри. Представете се винаги достойно. Дай, бъл, чупи пет точки. Айде, живи здрави! Здрави и здраве на всички. И всяка година така. Не, не, не. Не, не, не.